И най-лошото. Инжекции. Всяка година преди лятото се случва едно и също. Казваш си, тази година ще е различно и ще постигна промяната. След това започваш да търсиш прекия път и накрая нищо не се случва. Но нека този път ти кажа как ще го направим. Хапчета, екстремни диети и най-лошото. Инжекции. И какво всичко ти обещава да свалиш 10 кг за 2 седмици? Обаче, тук има един проблем. До 40% от всичко, което свалиш, не са мазнини, а са твоите мускули, които ти помагат да си здрав. И това е доказано от науката. И накрая, когато спреш чудото, което приемаш, си по-зле от преди. Свалил си мускулна маса, имаш мазнини и си спихнал като пихтия. И за капак на всичко имаш и здравословни проблеми. Ако тази година направим нещо по-различно, не по-екстремно, по-различно, вместо да потискаш апетита с химия, вземи да ускориш метаболизма натурално. Да видим резултата. Slim Body е термогенен фет бърнер, който е регистриран в Българска агенция по безопасност на храните. Той увеличава термогенезата, ускорява метаболизма и гори повече мазнини. А what about? Това е билков диуретик с изцяло натурални съставки. Увеличава лимфния дренаж, свърля задържаната вода и намалява водния целулит. А двете заедно правят нещата наистина невероятни. Най-важното, това не е химия, която да ти потиска организма и да го кара на сила да постига резултати. Това са хранителни добавки, които стимулират процесите в твоето тяло. И така резултатът не е за това лято, а е за всяко лято и за твоето здраве. Тези два продукта работят като една система, с която получавате двоен резултат, защото са синергични. И в момента на нашия уебсайт може да ги откриете като готов пакет на промоция, за да получите и безплатна опаковка детокс чай с 50 дози подарък.